от забременяването до раждането ми. Така ще си държа микрофона, защото стойката ми не е тук. Само да кажа, че няма с подробности да обяснявам тук какво се е случило по време на раждането, защото в TikTok имам цял клип, в който обяснявам за какъв ужас става въпрос. Да започнем от тук, че аз бях много притеснена още преди да започнем с опитите за забременяване. Ако сте гледали другите ми клипове, ще знаете, че с бившия ми приятел съм правила опити и нищо не се получи. След това се разбра, че не е проблема в мен, но аз вече се бях филмирала достатъчно. Отне ни около 5 или 6 месеца опити. Не е много, не е и малко. Смятам, че е нормално, покрай този стрес и напрежение, които бяха в мен, съвсем нормално това нещо да се случи за толкова време. Имахме един неуспешен опит миналото лято, имах закъснение около 6 дни и на следващия ми дойде. Имах положителен тест с много бледа черта, след което след 2 дни направих друг тест. Чертата почти беше напълно изчезнала и на следващия ден ми дойде. Това беше един от най-кофти периодите ми, защото аз усетих, че съм бременна. Ние жените имаме такъв усет още преди да видим двете черти и майчинския ми инстинкт някак си се събуди. Дори след като вече ми дойде, майчинския ми инстинкт продължаваше да работи в пълни обороти. Виждах детето ми във всяко едно по-малко момиче или момче от мен. И бях така много загрижена за всяко едно дете. Да преминем към как разбрах, че съм бременна. Разбрах по много странен начин. Аз по принцип съм такъв човек, че винаги мога да преценя човека, ситуацията и кога е нужно да избухна и да се скарам с някого и да стане голям конфликт и кога просто да си замълча и да оставя нещата така. Да, но една вечер отиваме до мола и мъжа ми спира на паркомястото, слизаме, всичко е нормално, аз съм спокойна и една жена идва, опита се така иронично да подходи, като казва на мъжа ми: абе момче, ти тук за 2 коли място зае, какво направи ти бе, гледай как спря. В този момент адреналина ми се покачи. Започнах цялата да треперя. Опитах се да се сдържа, обърнах гръб, направих 2 крачки и в този момент започнах да крещя. Всички на паркинга ме чуха. Успокоих се и тогава ми светна червената лампичка, че може би вече нещата са се получили. Но реших все пак да изчакам колкото е нужно и да си направя тест, да си изчакам закъснението, ако евентуално има такова. Дойде времето да си правя теста, направих си го, чертата беше доста бледа. И затова реших да изчакам още 2-3 дни, да направя още един, за да не стане като предишния път. Чертата беше още по-плътна, но не беше това, което очаквах и реших да изчакам още 3-4 дни. Мъжа ми тогава ми каза: ти нямаш цикъл цяла седмица, какви тестове правиш изобщо? Та взех си още един тест и нямаше на къде по-плътна червена черта да излезе повече. След което аз не бързах да ходя на лекар, даже ако имаше възможност, нямаше да отида. Просто щях да се позаинтересувам как мога да си мина през феталните морфологии и там каквото е нужно, но нямаше как да стане. Нали, по-нататък вече исках да си раждам вкъщи и това не намерих как да стане. Мъжът ми каза: ще препадна преди да си родила. Ти тук акушер ли ще му правиш? Отидох на лекар в края на 3-я месец, мисля, че беше, или началото на 4-ти. Хората, които ме познават, знаят, че аз не вярвам много на лекари, не обичам да ходя по лекари, ходя профилактично на един гинеколог и си пускам кръвни изследвания. Сама мога да си ги разчитам и преди да си платя осигуровките, си ги плащах аз. В смисъл такъв не ми бяха безплатни, защото направление няма откъде. Като нямаш осигуровки, какво направление? Може би, ако не беше и тази бременност, нямаше и да ги платя. Но е хубаво да ги има. Защото всичко става. Може да ти се наложи да отидеш до болница, нещо успешно, удариш се или каквото ще да е и ако нямаш осигуровки, може да те върнат. Докато намериш частна болница, то отидете са не видя. Първоначално малко ме филмираха, защото видяха, че имам отлепен плоден сак. Препоръчаха ми повече да си почивам, да не вдигам тежко, да не се натоварвам, но на следващия преглед всичко беше наред. С напредването на бременността ми обаче нещата започнаха да стават тежки. Може би до 6-7 месец всичко ми беше топ и корем нямах даже. В началото гаденето беше много кофтино и това отмина, докато не влязох в 8-я месец. Забравих да кажа, че аз всичко съм си следяла стриктно още от
първия опит за забременяване. Когато отидох на гинеколог, вече знаех кога съм забременяла, коя гестационна седмица съм, защото аз съм си следила овулацията с лентички и всичко ми беше точно така, както го казах. Влязох в 8-я месец и нещата станаха доста тежки. Започнаха да ме болят костите, долу кръста, таза много ме болеше, едва се движех, но беше търпимо. До средата на 8-я месец, където нещата започнаха да стават все по-зле. Момент. 1 час по-късно здравейте отново. В средата на 8-я месец вече нещата станаха доста тежки. До такава степен, че толкова ме болеше, долу костите много ме боляха и когато слизах от колата, аз краката си ги влачех. С единия крак слизам и другия крак го влача, защото не мога да го вдигна. Тежест и болка ниско долу, като при цистит. И аз си мислех, че имам цистити. Точно на 24 май бяхме излезли някъде и това нещо се засили, започна да ме щипе и отидохме до аптека. Но не се съобразихме, че е 24 май и попаднахме в ужасно задръстване. Купих си Оринал, но от притеснението, защото може би повече от час чакахме на опашката с абитуриентите. Аз се притесних и болката стана още по-голяма. Прибрахме се, пих Оринал, никаква полза. Друг път от второто, третото хапче най-вече започва да ми посветва така и всичко се нормализира, този път не. Писах на гинеколожката, която ме следеше и след ден или два бях на преглед при нея. Тоест не бях на преглед при нея, тя реши да ме прегледа заради болките, които имам. Трябвало е да ме прегледа и за разкритие, но на никой не му дойде на акъла, че може да започва раждане. Изписа ми Урокомфорт и евентуално, ако няма подобрение от него до 1-2 дни, антибиотик. Както се сещате, Урокомфорта помогна толкова, колкото и Оринала. Нищо не помогна. По едно време си мислих, че имам някакво подобрение, но само така съм си мислила. Купих си антибиотика, започнах го 5 дни след това, никаква полза. И от него. Седмица по-късно болките продължават като при цистит, тежест и болка ниско долу до такава степен, че аз когато се изправих и трябваше да отида до тоалетна, едва се движих. Започнах да се замислям обаче, че този цистит може би не е цистит и нещата отиват накъм болницата. И това се случи един ден преди да постъпя реално в болницата. Започнах да си събирам багажа и стигнах до половината, защото се сетих в 1 часа вечерта да го правя това нещо. И реших, че като се наспя на другия ден, като отидем за количка, защото такъв ни беше плана, мъжа ми като се върне от работа, защото беше до обяд, беше събота, ще отидем до Хиполент за количка на бебето и ще продължа да си събирам багажа. Да, обаче никога не става така, както го планираш. Мъжа ми си дойде, аз станах, приготвих се, облякох се и щяхме да тръгваме да купуваме количка. Болките си продължаваха, това беше нещо обичайно, вече бях свикнала с тях. Бях готова за тръгване и както обикновено реших да мина през тоалетната да се изпишкам, при което виждам слуз с кървави нишки и осъзнавам, че това ми е тапата. Тоест, паднала ми е тапата. Пиша на гинеколожката ми, това нормално ли е? Тя казва, да, нормално е. Аз също съм чувала, че има жени, които със седмици стоят така и не раждат, но нещо ми подсказваше, че това не е нормално. И тръгнахме към болницата. Плана беше такъв, отново плана, който не мина по план. Но беше такъв, че отиваме, минавам тонове, преглеждат ме и отиваме за количка и се прибираме. Минах на тоновете, всичко е наред, проверяват ме за разкритие 4 см. Това е вече не в 8 месец, началото на 9. Лекарката излезе, каза на мъжа ми честито, 4 см разкритие, даде му един списък какво да купува и той отиде. Включиха ми, мисля, че глюкоза, не знам, опитаха се да задържат положението, но не успяха. Водите ми изтекоха, ама точно както по филмите. Шлюп. Където хората казват, не, то не е така като по филмите, то малко по малко изтича. Не, при мен си беше точно като по филмите. Сякаш една огромна чаша с вода се изля от мен и първоначално усетих нещо като пукване. Не знам дали знаете тези найлончета, където са с въздух пълни и как като ги стиснете правят пук. Нещо е такова усетих и всичко се изля. При това пук, аз се стреснах и веднага скочих, защото не знам, инстинктивно, може би вече знаех какво се случва. Още преди да са ми текнали водите, веднага скочих, като усетих това пук и хванах си системата и тръгнах да търся лекарите. Казах, че водите са ми изтекли, искам да се избръсна и така нататък. Вече от тук нататък ужасите ще ви ги спестя, както и на самото раждане, което се случи. Който иска, може да влезе в TikTok да види клипа.
защото ще стане много дълъг тук клипа, пък не ми е това за цел. И така вкараха ме в една баня да се избръсна, никаква не я свърших, то с този голям корем нищо не мога да направя и ми беше и лошо и бях притеснена и никаква не я свърших. След това ми направиха клизмата, извиках гинеколожката ми да дойде и раждането започна. Вече бях с 7 см разкритие, при което решиха да ми включат окситоцин, но там нататък историята я знаете с викането, пищянето, крещянето и така нататък. Идея се нямам защо до 7 см разкритие аз такива болки съм нямала и след включването на окситоцина стана ад. Наистина стана ад. Имах чувството, че ще припадна по едно време, но болката не ти дава да припадаш. Ти тръгваш да припадаш и когато ти дойде контракцията, не може да припаднеш, защото самата болка те буди. Това е нещо ужасно. Претупвам историята от тук нататък, малко по-бързичко. Стана време за напъването, отидох. Първоначално бях много паникьосана, не знаех какво да правя. Питах правя ли нещо, няколко пъти никой нищо не ми казва. Гледат ме тъпо, при което просто направих ето така и напипах главичката на бебето и си казах, правя нещо. Може би тогава се успокоих, когато видях, че правя нещо и опитите ми не са безуспешни да изкарам бебето навън. И си казах, Христина, стягай се, това бебе трябва да излезе. Поех си дълбоко въздух и с 2 много силни напъна, толкова силно напънах, че имах чувство, че ще ми изкочат очите. След втория напън бебето излезе и ми олекна. Още с излизането на бебето в такава лекота усетих на секундата, буквално на секундата. И спира да те боли всичко. Оставиха ме да полежа 2 часа там. След това ме пратиха да си ходя в стаята. Бебчето ми отиде в неонатология. В началото на 9 месец бебчетата се водят недоносени. Въпреки, че той не беше много малък, роди се 2420, но все пак си беше малък в сравнение с големите доносени бебета, родени когато трябва. Първия ден малко така бях изпаднала в някаква такава следродилна депресия и не знаех къде се намирам. Но нещата се оправиха и след като ме изписаха от родилното, директно отидох в неонатология при моето бебе да си го гледам. И там имаше драми, изпадах така в истерия малко преди да ни изпишат, защото лекаря предния ден ми каза, че ни готвят за изписване. След това вечерта идват някакви жени и ми казват, че ще ни държат още, защото аз не се справям с храненето, не съм настоятелна с биберона и детето сваля килограми. Аз започнах да му наливам в устата той един голям биберон с една голяма дупка и то излиза през уста, през нос, уши, откъдето намери дупка и накрая бебето повърна. И аз тотално изпаднах в истерия. Разревах се, викам тук сега ме правят на луда, едно ми казва, друго ми казва и искам специални благодарности да изкажа към доктор Панев. Не знам първото му име, знам, че фамилията му е Панев, неонатология, Стара Загора. Този човек още като го видя, без да говоря с него, ми вдъхваше страшно много кораж и доверие. И тогава си казах, спирам да се ядосвам, спирам да рева, ще слушам само единствено доктора какво ми говори. Никой друг. Даже на следващия ден той дойде на визитация и аз му казвам, че се паникьосах. И той ми казва, паниката никога не е добра идея. Каза, готвим ви за изписване, просто детенцето трябва да започне да наддава, всичко е наред. И малко да наддаде, изписваме ви. Така и стана, започна да наддава и на следващия ден ни изписаха. Бях изключително щастлива, че си тръгваме, защото този престой по болници ми дойде в повече. Първо в родилното, после там поне имахме тераса. Можеше да излизам. Но в родилното беше като затвор. Прозорците се отварят само отгоре. Самите прозорци, които са големите долу, не се отварят и са замъглени. Нищо не можеш да видиш навън. Като в карцера. Защо това е направено по такъв начин, не мога да си обясня. Една такава обстановка за току-що родила жена, не в следродилна депресия, не знам в каква депресия може да я вкара. И другото нещо, което беше изключително отвратително в родилното, беше, че 2 стаи, едната стая с 3 легла, другата с 2, т.е. 5 жени ползваме една баня и тоалетна. В половината бани душа не работеше. И бяхме принудени да ходим по другите стаи да търсим баня, която има нормален душ, за да се изкъпем. И накрая пак ние бяхме виновни, защото сме обикаляли по стаите и сме притеснявали хората. Душа си работил, нищо му нямало. Така и не разбрахме и не видяхме как работи този душ. Повечето ми гадни впечатления са от родилното, както забелязвате. В неонатология също имах кофти впечатления, но не чак така, както там. Относно отношението говоря. Когато изпаднах в тази истерия, започнах да плача и се чувствах толкова безпомощно. Дойде една лекарка, мисля, че защото аз казах на момичето в моята стая, която беше, моля, че се извикай някой, защото вече ще се побъркам, тотално ще откача.
и дойде, мисля, че лекарка беше, не знам, толкова зле бях, че нито имена знам, нищо. И обяснявам за какво става въпрос. Бебето повърна, аз тотално изтерясах и попитах, ако ще стоим още там, дали има някакъв вариант, поне за малко да се прибера вкъщи, да се изкъпя като хората, защото не се чувствам добре нито физически, нито психически, забележете. И аз още бях с конци, едва си сядах на 3 букви. 2 шева имам, но може би когато раната започне да зараства и започват да опъват конците. И се чудих как да ставам, как да сядам, беше много гадно. Те предния ден, преди да ни изпишат, ги свалиха. И направо станах нов човек. И питам въпросната лекарка, ако ще стоим още, дали може да се прибера до вкъщи, да се изкъпя и евентуално пак да се върна обратно. Защото не се чувствам добре нито физически, нито психически, при което тя ми се стросна и ми каза: не може, майките са тук, защото да си гледат децата и да бъдат изписани с тях. И излезе. Такова ти впечатление ми направи това. Не самия тон, защото аз свикнах вече лекари да се държат с пациенти и жени и родилки като с пълни изроди. Такова ти впечатление ми направи това, че аз казвам, че физически и психически не се чувствам добре. Това на всяка една жена може да изтракне лампичката, че може да има някаква следродилна депресия, може да има някакъв проблем. Не, строскането и това е. Но пък за сметка на това, много лекарки и санитарки имаше в неонатология, които бяха много готини. Приключвам клипа с това, като кажа как се чувствах след раждането и ако ми се наложи да избирам пак втори път как да родя, дали нормално или секцио, нормално ще си родя отново, въпреки всичко, което преживях, защото да, имах лек дискомфорт след раждането, чувствах се като изсипана, имах сърцебиене първите 24 до 48 часа, но след това всичко се нормализира, започнах да си ходя в сравнение с жени, които бяха родили секцио и аз говорих с тях, дори бях в стая с жена, която е родила секцио. Те дори и на изписването не се чувстваха добре. Говорила съм с някои от тях и ми споделиха, че наболява ги раната. Като ходят до тоалетна ги е страх да не се отвори. Така го усещат, че раната ще се отвори. Имат болки в кръста някои от тях. Като цяло, аз след раждането се чувствах като тинейджърка сред жени, които бяха родили секцио. Няма лесно раждане, но аз бих избрала нормално раждане отново. Секциото е голяма коремна операция, която според мен трябва да се прави само при нужда. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако имате въпроси, задавайте ги. Ако нещо ви е интересно, питайте. Ние отиваме да се храним.